Аутлета на Zara Home предизвика доста голям интерес, така че в този 6-ти епизод от Sicily Home Diaries ви показвам какво си взех за апартамента в Сицилия и колко струва. Започвам с тези дръжки във формата на златни малки рапани, които струват 2,56 евро за комплекта. Много са сладки и са много готини, защото това е най-лесният начин да промениш визията на един скрин с чекмеджета, тъй като ние сме решили 80% от мебелите да са second hand. Реших, че някои от шкафовете ще ги разнообразя и ще им придам характер с точно такива дръжки. Много ми харесаха тази чаша и тази каничка за мляко, тъй като обожавам капучино. Чашата струва 4,60 евро, каничката струва 2,56 евро. Отново много са готини, са в земни тонове и цветове. Всичко, което си взех, всъщност е в земните тонове, тъй като целият апартамент ще бъде в земни тонове, като по-скоро по-тъмните тонове на кафяво, на тъмно-розово, на зелено, ще има, разбира се, yellow butter, светло-синьо, тъмно-синьо, но ще има и маслиново-зелено и бордо дори. Както го описвам, може да не си го представяте много добре, но ще сложа на екран един мудборд с цветовата гама, която гоня за апартамента в Сицилия и ще си представите точно какво имам предвид. Точно за това съм взела и тези две малки чинийки, които са по-скоро десертни чинийки. Струват 5,62 евро. Много са красиви. Аз много харесвам такъв тип чинии. Тези чинии са в цвят теракота и всъщност взех 6 малки и 6 големи чинии. Сега ще ви покажа, за да направя един комплект за когато имаме гостита в Сицилия. Ето ги, ето така стоят. Цветът е един от любимите ми цветове, тъмна теракота. Всяка една чиния струва 4 лева за бройка или 2,05 евроцента. И тази, съответно можете сами да сметнете колко общо струват тези 12 чинии, които са си комплект. Честно казано, нови чинии такива струват доста повече. Стандартно една такава чиния струва около 8 евро, а една такава голяма чиния струва около 10-11 евро в Zara Home. Който си е купувал чинии оттам, знае, затова въобще не му мислих. Как ще ги пренасям до Сицилия, ще видим, но нека да нямам опит.